за неговата скъпоценна съпруга. И да не забравиме, казва... Първото видео, Боби, град Ябланица. Тук ли си, Димо? Значи, поздрави за нейните дечица. Чек! За майка си, за баща си. За кръстниците от двете страни. И за всички гости без изключение. Айде ми. Яша. Дима, дима, дибла са сипе, дима и ранам дибла ме джавен. Паре би ава, линге ти керам, ме да оно ки я педика. Дима, дима, дибла са сипе, дима и ранам дибла ме джавен. Паре би ава, линге ти керам, ме да оно ки я педика. Всичко си имам, Господи, здраве късмети, много пари, но ето богатство са моите деца и моите малки дочета. Всичко си имам, Господи, здраве късмети, много пари, но ето богатство са моите деца и моите малки дочета. Ари Яша, само за Пламен Германица, за неговата съпруга, за цялото му семейство. Сега продължаваме за Пламен. Халема, халема, акала душ моя, мелове ни дикле, мо живото ни живи сарде. Халема, халема, акала душ моя, мелове ни дикле, мо живото ни живи сарде. Живи нама, живи нам, ме чави ге дебла, оригинално капиява, ме лове ги нам. Живи нама, живи нам, ме чави ге дебла, оригинално капиява, ме лове ги нам. Халеле, илеле, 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 хати пламене, хати цикебе, дела ганабе, лага, навинадон. Исадимо.